Здравейте хора, аз съм Explosive TM Pro. Днес това е четвърти епизод на How To и ще ви покажа как да си отстраните един бъг с Essentials, който е отвратителен. И да, значи просто ви е нужен да имате Essentials, то винаги се получава, тъй като се генерира един файл. И да, значи прави се за 2 секунди точно. Значи ето го бъгвам. Само да стартирам, значи имате сървър, нали? Пускате сървъра си. Извинете. Така, сървъра ви се зарежда. И така, сървър заредим. Сега ето го и нашия краш. Влизате в сървъра ви. И тук има един отвратителен проблем. Ето го не. You are not permitted to interact with grass. Или you are not permitted to interact with double plant. И така нататък. Първо, докато видите сервера си, вече, нали, радостен сте, че имате сервер с реално IP, в сервер могат да влизат хора и така нататък. И по време влизате и гледате, че вие не можете да чупите клубове или като се опнете, нали, можете, но съответно другите играчи няма да могат, ако не са опнати, което ще е малко странно да опнете всеки втори играч. И да, няма нужда,